Много надолу, не знам какво снима. Тя снима на 360 градуса, нали ти разправя? Разбирам, да. Да. После ще настройваме кадри. Я гледам ти. Тук идвам ли си? Не съм бе, нали ще идваме. Ого! Ела тук, ела. Я гледай тук. Тук ела, тук ела. Тук и те интересни. Там не отдолу. Те е водопад. Там има в пъти. Ти също тук на потница. Да, съм такова. Да, и пак е високо. Същото. Ето. Да го пуснали то и малкото да се страка. Намерихме го, Дай да го пусна. Давам. Аре, там долу, отидем и там. Къде? Там долу.